В надпреварата се включиха отбори от старозагорските домове за деца в неравностойно положение Теофана Попова, Мария Терезия и Българка. Участие взеха и представители от Хасково, Ямбол, Асеновград, Долна баня, село Асеновец, Новозагорско и село Бата, община Поморие. В игрите по футбол победителът има на дом Мария Терезия. На второ и трето място се класираха съставите на Теофан Попова и Българка. В комплексното класиране първите три места заеха Мария Терезия с 28 точки, представителите на село Бата са с 18 и дом Българка с 15. Тази година въведохме и едно ново начинание. Със съдействието на директорите на гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ронлан и на търговска гимназия, включихме и ученици, които редовни ученици, които учат при тях, за да могат състезанията да станат малко по-интересни, пък и нашите деца от домовете да почувстват как могат и те да се преборят за едно по-достойно класиране, което и стана на този етап. Финалният етап от игрите ще се проведе в Албена.